Здравейте, аз съм Пепи, а с мен е Габо. Здрасти. А това е втори епизод от моята Hunger Games поредица в Cosmic Craft. В момента се намираме на една арена, където ние двамата с Габо имаме традиции. Имаме ли? Имаме. След След 2-1 почваме. Запознаем с традициите, Пепи, моля. Ами имаме спомени на тази арена. Ако ти нямаш, аз имам спомени на тази арена. Те неща взех. И бягай на някъде, защото бягай на там, Без. бягай на там по дяволите. Накъде? На там бе! И значи Аз ще следвам, защото нямам никакви неща. ми следвай ме, аз имам само бътър меч, Съби наляво. някакъв мизерен лък и... Две наляво. Няма да се навърват по традиции. Добре, чакай. Така, продължаваме тук. Аре бе! Идвам! Това някакъв пич има тук. Аз имам меч, ще го убия. Абе. Умря. Пепи! Какво? Дай нещо! Еми, нямам нищо. Имам само това. Имам малко пиле. Дай! Еми, ето. Всичко не взех, защото си прецак. Абе, нищо не дай, също не. Ето ти пиле, бе, ето. Не ми трябва, бе. Да, бе. Добре, хубаво. Аз си го разделих на 4, защото така ми е по-удобно. Да, бе. Сега ще ги подбиваме тия, бе. Трябва да... Аре, тук някакъв меч на мен е така фърлен. Аре, тук. Взели го, бе? Имаше ли? Какво имаше там? Давай ти обра... И то нямаше нищо друго. Аре, дръж перли. Перли, идеално. Чест! Чакай, остави ми това. Ама, перлите, бе! Взе ги. Искам честа. Искам го за мен. Абе, Аре, бе, кой бърз, бе? давай, ти ми фърли перли. Дръж. Дай ми чест плейта. Дръж. И аз съм прецакани, естествено. С Iron Chest Plate ти си създам. Пак превари, той завари. Ама аз имам бутушки, така че ти си прецакани. И правилно тебе. Аз много обичам бутушките, защото са готини. Знаеш колко ми точно? Чакай да видим, тук трябва да има чест. Да не влизаме на петите места, защото е ясно, че си го... Защо да, тук може да има чест до човек. Ще губим си времето, ти казвам. Добре, може да има чест. Да бе, губим си го, бе. Що влезе тук, бе? Той чест нали е мое, нали си губим времето, бе? Аре, бе, кой е пак това, бе? Абе, ти си, бе. Тролър. Аз ли? Не, бе. Кой печели повече, бе? Аз естествено. Разбира се. Ама това само в съвещата ти. Споко. Сега тук ще се мерим ли? Ти път... По-добре да имат шиновки, отколкото между гласуване. Добре, сега, тия панталонки ги намери там, където си загубихме времето, нали? Точно там. Остави ми този чест поне, бе! Няма нищо. Мани са тука, бе! Не дей, че падна Ябълки. и няма нищо. Ябълки, добре. Чакай малко си подредя инвентара, че... Добре, ти имаш ли перли всъщност? Да. Добре, на дет матча, ако не нямаме по-добри неща, казваш някаква посока и ги хвърляме. Аз на дет матч ще убивам, защото си тук. Ма ти имаш бонус. Диамантени брони си намерил. Гадно. Зачет? Аз не искам ябълки, искам брони. Получаваш въдица? Не искам въдица, бе. И по какво искаш? Аз ти споделям това, което съм намерил отпред. Да, бе, само защото вървиш напред. Искаш да те бутна от планината. Аз не искам. Ти знаеш, че има по-хубави неща, нали? Какво има? Имам по-хубави неща. И? Колко ти е бронята? Ядръж това. Какво е? Въдица ще ми дадеш пак, бе. Не. Какво? Тук няма чест. Няма чест. Какъв армор нямаш? Нямаш гащи. Пръж, нямаш качето. Пръж. Колко ти е армора? Това ще ти кажа. Тук няма нищо.
Как бе? Празен ли е? Не, бе, не имаш там някакво неща. Окей. Чакай, лъка, що не го взе? Чакай, оставям ти едно златно ябълко тук и 3 лапки. Аз тези неща ги взимам, за да не ги взе някой друго е. Тук само Шерлок Холмс мога да намерите нещата. Добре, господин Шерлок Холмс. Ти никога ще ги видиш там. Абе, тук от облаците паднах жестоко. Абе, изключвай ги, бе. Тъп съм, не съм забравил съм да ни. Чест. Чест! Аре бе! Няма нищо. Не бе, верно, колко ти е армора? Половин не ми достига. Мен не ми достига 2. Добре, Оля, чест сега ще го вземеш първи, нали? Аз виждам един на дървото обаче. Браво, бе, това е празен. Да, празен друг път. Празен е, бе. Оля там на дървото. Не знам на дървото какъв, само че той тук е празен. И те изгубих. Ето ме, за теб съм. Долу съм. Ела да го видим това на дървото, сигурно има нещо готино. Добре, на дед мача сме. Аз бягам с Ендър Перли. Аре. Идваш ли? Ти уби един. Браво. Това ти ли си? С златната ябълка ти ли си? Да. Някак ме Знам. Фърляй перла напред. Няма и пак перла, дай го убием това. Аз фърлям перла. Не, гонят ми. Офаля бе. Двама ли са? Аз перлите си ги фърлях. Фърлих вече. Ти колко имаш? Аз бе иска фърлих и двете. Бате, накъде? Ти умря ли? Не. Намерих някакви неща, супер готини. Като не си напълних инвентар. Виждам там някакви се бъртят. Да, ама сега аз не мога да си ги сложа, защото ще ме убият. И аз ще умра. Може да има нищо. Да, аз умрях. Да. Малко тъпичко, ама... Аре, умири ти, Още една ще правим ли или не? Няма време, човек. Аз си влизам в една друга арена, тук си довърша... Да, бе. Чай тогава. Дай... Какво беше това? Къде си ти? Че аз съм тук, търсим арена... 9-та арена. Окей, това беше добре. Като за начало... Чакай, ние не бяхме ли тук сега? Не бяхме. Не бяхме, така че... Пак малко се изложихме, ама нищо. Дед матч, ама... Не знам, ние останахме само трима, някакъв ме пуцаше с строли и се биехме с... Чакай сега, къде си ти? Ето те, аз ти точно до мен, какво правим сега? Аз имам честа, ти бягаш на някъде и аз седвам. Накъде назад, бе, човек? Там някъде има пътека. Окей, аз пожирам за секунда. Абе, то аз ще е такова. Някой идва за насам, затова ти казвам. 10. Да знаеш, че остават 10 секунди. 5, 4, 3... Почнахме, тук има някакви объркващи деца, само ти пишат 5, 4, 3, 2, 1, то всъщност не почвате. Аре, имам диаманта на брадва, давай. Накъде съм, ти аре насам. Но това е нещо със супер по-дълго. Ако скачаш с Ти не скачай. Обаче този го искам мъртъв. Искам го, аз мислях, че някой друг го бия отзад. Аз нямам нищо, ти... Аз те ги бия. Опа, извинявай, не, де бе!
Ти ли беше това, бе? Не бях аз, бе! Смятам. Окей. Виж някакво това създава проект. Какъв прекрасен край. Това беше всичко от мен за сега. Малко се поизложихме в този епизод, но ще си поправим грешката в някои от следващите. В описанието ще намерите канала на Габо. Ако ви е харесало, коментирайте, оставете лайк или се абонирайте. И до скоро!